Здравейте, казвам се Ивелин Михайлов и заедно с Георги Делинов днес на 25-ти пътуваме. Здравейте. Към Бургас и решихме да споделим някои наши мисли. Става въпрос с хората, които участват на борсите и които са така наречени модерни инвеститори. Нали, казвам така наречени, защото ще видим какво се случва. Първо, трябва да знаем, че в живота всяко последствие си има причина. Живота, за да е такъв, трябва да открием грешката в нещата, които правим. И обикновено това, което съм видял, че най-злите хора са тези, които са най-зле душевно. Когато един човек е в хармония, в него няма капка злоба. Той се чувства много добре, защото живее добре. И точно за тези хора, които виждам, че постоянно плюят, лаят, и търсят как да живеят по-добре, това са така наречените инвеститори. Това са особена категория хора. Инвеститори имаш предвид по-дребните. Инвеститори. Не, те така се кръстени инвеститори, които искат да търгуват на борса и на други неща. И сега ще попитам, понеже е важно да знаем причините и следствията, защото много хора ме питат къде да инвестират, как избрава това място, защо това, защо не друго. Георги има половинка. Да. На 21 години има дете. Сега кажи, Георги, ти като един младеж, който още е с чисто съзнание. Така. Как предпочиташ в живота? Да имаш жена, която е с теб докато си добре и ако намери някъде да е по-добре, да се премести. Не го предпочитам. Как се чувстваш, когато това нещо се случи? Предаден. Почваш ли да губиш вяра в хората? Какво се случва? Не се случва. Да. Казваш ти като се случи. Като се случи, имам предвид, да. Когато се случва такова нещо. Да, аз бих се чувствал предан. Бих се чувствал зле. Познаваш ли хора, които да се чувстват добре, че някой е с тях само за изгодата? Не, те според мен се опитват да го скрият от себе си, но подсъзнателно го знаят. Всички искат някой да е с тях заради тях. Да. И сега, има два варианта. Ако си зле, хората до теб да те подкрепят и заедно да намерите начин как да излезете и да станете по-добре. Да. Тогава това, което ще се случи, първо вашите връзки ще се укрепят. Ще създавате нови неща, а няма само като паразити да се присламчвате към нови. Към стари, нали, които вече ги има. Сега си помисли. Ако ти си богат и успешен, искаш ли около себе си да имаш много ласкатели, които идват и ти свалят звезди само за да могат да вземат някой лев от теб? Не. Те даже мисля, че и много от богатите филмови звезди и такива известни хора, може би част от причината да са толкова депресирани е точно това. Значи, не го виждаш като добра идея. Не, не. Да си в среда с паразитчета, които се лепват там, където има печалба. Гадно е. И сега да поразсъждаваме така наречените инвеститори как функционират. Те постоянно следят новини, коя компания е по-добре. Да. И какво правят? Залагат на тази компания. Залагат, той е буквално хазарт. Да. Залагат на тази компания. Ако някой, ако има слух, че тази компания може да не е добре, те какво правят? Оттеглят се. И къде отиват? При друга, която е по-перспективна. Има ли нещо свързано в тези новини, които те получават и коментират? Нещо, което е свързано с човещината, с по-доброто развитие на света, с не, по-добрия такива, свят? Къде могат да имат печалба, а не кое ще донесе полезност. Значи тези хора, те на 100% гледат само печалба, да не гледат полезността. Повечето от тях мисля, че са така. Ако е сега, има предположение, че Макдоналдс ще направи още 30% от населението дебели. Камера. Да, още 30% от населението дебели, но ще направи и така, че да спечелят 300% отгоре. Те имат ли проблем да заложат там? Много хора ще заложат. Тези, които ги познаваш, клуб на инвеститори. Сам вече в ръка ще заложат. Нали? Понеже тези хора, има много хора, които заложиха на марихуаната, когато сега казваха, че те я легализират. Да. Те мислиш ли, че на тях им пука кое е добре за хората и за обществото?
и залагат, нали, търсят нещо, което... Част от тези с марихуаната си дават вид, че им пука и изтъкват такива факти, които еди си какво лекувала, но не мисля, че от хората, които познавам, които са защитавали марихуаната, не съм видял да ползват лечебните и свойства, а други свойства, така че... Да, бойците за биткоин. Да. Колко са готови да държат до край? Само и само валутата да успее. Биткоина. Те го купуват с идеята да го продадат, не го купуват с идеята. Но иначе да какво казват? Защо го купуват? Че това е бъдещето на парите. А що не ги държат да ми ги продават? Това е... Що не се борят? Делен въпрос. Така, и това, което забелязах от тези хора, защото те постоянно само новинки, кой индекс, кой фонд, къде, какво се случва, как мислите, еди, какво се става. Това са хора, които са загубили своята душевност и те единствено гледат да се присламчат към по-доброто в живота. А същевременно, ако някой го приложи това нещо към тях, те надават вой до небесата или дори ако си помислят, че има шанс някой да го приложи към тях или към други хора, тогава те надават вой до небесата. Или тези хора са най-недоволни от състоянието на света, такъв какъвто е, и най-много допринасят той да бъде такъв. Защо? Ами защото тези хора единственото, от което се им интересуват, е чистата печалбичка. Те не инвестират, не залагат някъде на място, в което вярват. И ако да кажем компанията, в която те са инвестирали, изпитат трудност, те да намерят начин как да й помогнат да преодоле и да продължи напред, защото тогава се откриват нови хоризонти. Тогава ти скъсваш установените порядки и излизаш в непознатото. Това, за което всички казваме, че би трябвало да прави науката, виждаме, че в днешно време това нещо най-рядко се прави. И същевременно тези хора са хората, които търсят морала, етиката в действията на другите, а са хората, които са най-малко морални и най-неетични. Те са най-нечистоплътни, душевно, и това, което ги очаква тях, е да станат, нали, всичко около тях, да стане абсолютно същото като тях, нечистоплътно и неетично. Света е такъв, в какъвто ние го правим с нашите действия. Не можем да искаме другите хора да правят света добър, а ние да правим лош света, но ние да сме добре и привилегировани и да печелим. Не може да искаме коректност от другите хора, преди да кажете няма такава държава и да търсите на някой отговорност защо го прави това нещо. Първо си задайте въпроса, вие какво сте направили за света и за компаниите, нали, и въобще за всичко, което се случва, какво вие сте направили, за да може света да бъде по-добър. И тогава търсете и на другите хора отговорност за тяхните действия, какво те са направили. Защото ако има едно правило в Библията, не правете на другите това, което не искат да ви правят на вас. Ако се научите това да го правите, то тогава това, което се случи, е, че вие ще живеете един прекрасен, пълноценен живот, заобиколени с подобни хора. Ако правите другото, около вас ще има само хиени, защото само те споделят този начин на виждане. Искате ли да живеете сред хиени, бъдете като тях. Търсете най-добрата опция за момента. Искате ли да бъдете лъвове, борете се с хората, които имат същите вярвания като вас. И аз искам тук да допълня нещо, че според мен много се е изкривило понятието инвестиране, понеже тези хора, които наричаме инвеститори, те си казват, направени са платформи, законно е да се инвестира в по определен начин, да. Да инвестираш бързо, купуваш, продаваш, може за един ден, може за една минута ден. Що ме законно и изкарвам пари, въпреки че те дори не изкарват пари, но както и да е. Да, те не изкарват. Нали, ако изкарват да от друга. Да изкарват пари, от обучение, примерно, продават обучение. Не, но оттам не изкарват. Шанса да могат да изкарат пари, те си казват, няма нищо нередно в това. Но всъщност това е... Защото е законно. Да, защото е законно. Но всъщност това е много така опростен начин на мислене и бягане на отговорност, защото това дали е законно, не гарантира дали е правилно. И просто трябва да се научим да мислим по друг начин за нещата, дали е правилно първо и после дали е законно.
И дългосрочно. И дългосрочно, да. Така че? Ето, да, един пример, нали, в тази връзка с тези инвеститори, нали, които те дори много често казват съвсем изключващи се твърдения. Има един Стоине Василев, който написа книга даже за личните финанси, нали така? Да. Даже той е май организатор на тази група Клуб на инвеститора. Той беше дал твърдение, между другото всички твърдения, които е дал за инвестиране, нито едно е неуспешно. Нали? Ако той е пророк, той няма нито едно сбъднато пророчество, което дори от шанс да хвърляш жези и дора, все нещо трябва да хвърлиш. При него е обратното. Той беше посъветвал хората да инвестират в Перник, че е с голяма перспектива, нали така? Да. Недвижими имоти. И беше посъветвал хората да инвестират в бизнес с хамбургери, той беше инвестирал и каза, че само е той дългосрочен инвеститор като Уорън Бъфет и след 4 месеца излезе или 3, защото не може да се намери човек за бутката. Модел Ала Бъфет. Да, модел Ала Бъфет. Същевременно казва, аз съм индивидуален играч, а другото казва, искам да допринеса стойност за хората. Над 1 милион човека иска да... Как може човек да допринася за хората и да е индивидуален играч? Толкова си, ако искаш да допринасяш, ти си колективен, ти не можеш да си индивидуален. Да. Индивидуалният, самотният вълк единака, той мисли само за себе си, той не мисли за глътницата. И това са взаимно изключващи твърдения, които ако то се обосновава всичко до това от начина на мислене и инвестиране. Или инвестирането прави хората такива, безскрупулни, да могат да излъжат само и само да вземат някой лев и то, като кажем някой лев, жълти стотинки. Човека лъже според ситуацията, както му е изгодно. Точно така. Безкруболен, нали? Гледа в очите хората, без да му мигне. За да може да вземи 100 лева за някаква консултацийка или да продаде читателите си, някой да му плати като на инфлуенсър, да им прокара идея, която е скрита реклама. Това беше от нас. Желаем на всички приятна и успешна седмица. Успешна седмица.